Здравейте всички и добре дошли в моят канал. За тези от вас, които не ме познават, казвам се Светлана Ангелова и всяка седмица тук говорим за криминални истории. Ако това е нещо, което би ви било интересно, моля не забравяйте да се абонирате и да харесате това видео. Днес ще погледнем към престъпленията на Чарлз Собрач. Той е френски сериен убиец, измамник и крадец, чието жертви са предимно западни туристи, пътуващи по хипарския път на Южна Азия през 70-те години на миналия век. Той е известен като убиеца по бикини, заради облеклото на няколко от неговите си жертви, както и разцепващия убиец и змията, заради змийската си способност да избягва правосъдието и разкриването от властите. Полицията смята, че Чарлз Собрач е убил най-малко 20 туристи по известната хипи пътека в Азия през 70-те години на миналия век, но въпреки, че убиецът по бикини е осъден на доживотен затвор в Непал, днес той е на свобода във Франция и е свободен човек. Често наречен змията и убиецът по бикини, Чарлз Собрач е един от най-неуловимите и манипулативни серийни убийци на 20 век. Описван като красив, чаровен и напълно безкрупулен, той използва външния си вид, както и своята хитрост, за да развие криминалната си кариера, както и да получи статут на знаменитост. Известно е, че се е наслаждавал на позорната си слава. Собрач е бил обект на 4 биографии, 3 документални филма, боливудски филм озаглавен Man or Charles, 8 сериен драматичен сериал на BBC Netflix от 2021 година Змията, единския сериал на Netflix от 2025 година Black Warrant, както и филма Инспектор Зенде. През 70-те години на миналия век френският убиец е очаровал, опоявал, ограбвал и избивал нищо не подозиращи туристи, както и туристи с раници по известната хипи пътека, която се простира между Европа и Югоизточна Азия. Той се е промъквал през границите и е избягвал властите, оставяйки след себе си следа от мъртви тела. Докато бъде заловен в Индия, той е извършил множество престъпления в няколко страни. По-късно той ще бъде свързан с 20 убийства. Но, въпреки дългогодишната си престъпна серия, многобройните арести, няколкото бягства от затвора и факта, че е трябвало да излежи доживотна присъда в Непал, той бива освободен през 2022 и днес е на свобода във Франция. Но както обикновено, за да разкажем историята както е редно, нека да се върнем в самото начало. Чарлз Собрач е роден на 6 април 1944 в Сайгон, Виетнам, от виетнамска майка и баща индиец. Родителите му се разделят малко след раждането, а майка му по-късно се омъжва за френски офицер. Живота на Собрач като дете не е лесен. Той не само се мести много между страни като Виетнам, Франция и Сенегал, но му отнема години за да получи официално френско гражданство, тъй като доведеният му баща отказва да го признае за свой син. Той също така се сблъсква с расизъм след връстниците си, когато е във Франция. В тинейджърските си години Собрач вече е започнал престъпен живот. На 18 години той открадва кола, въпреки че не знае как да шофира. Скоро е арестуван и казва, че е прекарал 6 месеца в затвора за кражбата. На 19 години е арестуван отново за кражба, този път с взлом. Тези ранни затвори не го разубеждават да извършва престъпления. Напротив, той използва времето си зад решетките, за да научи повече за изкуството на измамата и как да очарова хората, за да ги контролира. През 1969 Собрач се среща и се жени за французойка на име Шантал Компаньон. Въпреки криминалното му досие,
Жена му го следва в Азия. Докато е в Индия, той скоро започва да извършва още престъпления, включително контрабанда на луксозни стоки и кражба на пари и паспорти от туристи. Понякога се представя за търговец на скъпоценни камъни, за да привлича жертви и съответно да ги примамва. По-късно в Кабул, Афганистан, той е арестуван за кражба на кола, незаконно преминаване на границата и отказ да плати хотелска сметка, но успява да избяга от затвора. Някъде след този инцидент, жена му очевидно се уморява от престъпния живот на съпруга си и не след дълго се развежда с него, вземайки детето им със себе си. Пътувайки пред множество страни, Субрадж се обединява с полубрат си, за да пренасят паспорти и да извършват различни други престъпления. В крайна сметка и двамата са заловени и биват арестувани в Гърция, но за пореден път Субрадж успява да избяга, оставяйки брат си да излежи присъдата сам. В крайна сметка той пристига в Тайланд. До тогава той не е прибягвал до убийство в нито един известен случай, но тъй като вижда все повече западни туристи с раници по пътеката на хипите, която се простира от Европа чак до Югоизточна Азия, срещите му с тези туристи скоро стават смъртоносни. През 70-те години много пътешественици от Европа и Америка следвали популярната пътека на хипите до места като Индия, Непал и Тайланд. Много от тях били непознати в непозната страна. Чарлз Субрадж се възползвал от това, често използвайки псевдоним или маскировка, и им предлагал напътствия и дори места за настаняване. Докато бяга, Субрадж финансирал начина си на живот, като се представял за продавач на скъпоценни камъни или наркодилър, за да впечатли и да се сприятели с туристи, които в последствие е мамел. В Индия Субрадж среща Мари Андре Локлер от Левис, както и Квеб, туристка, търсеща приключения. Доминирана от Субрадж, Локлер става негов най-предан последовател, затваряйки очи за престъпленията му и за любовните му връзки с местни жени. Субрадж събирал последователи, като печелил тяхната лоялност. Типичната измама била да помогне на жертвите да се измъкнат от трудни ситуации. В един случай той помогнал на двама бивши френски полицаи, Яник и Жак, да си върнат изчезналите паспорти, които самия Субрадж всъщност е откраднал преди това. В друга схема той предоставил подслон на французин Доминик Ренело, който изглежда страдал от дизентерия. Субрадж всъщност го е отровил преди това. Към него се присъединил и млад индиец Аджай Чудхури, колега престъпник, който станал заместник на Субрадж или дясната му ръка. Двамата извършват първите си известни убийства през 75-та. Повечето от жертвите са прекарали известно време с двамата преди смъртта си и според разследващите са били вербувани, за да се присъединят към тяхната групировка в престъпленията им. Субрадж твърди, че повечето от убийствата му са били напълно случайни, като предозиране с темазепам и хероин, но разследващите твърдят, че жертвите са заплашвали да разкрият Субрадж, което е бил мотив за убийство. Първата жертва е млада жена от Сиатъл, Тереза Ноусън, на име Джени Боливър в книгата, написана по този случай, която е намерена удавена в приливен басейн в Тайландския залив, облечена в бикини с цветя. Месеци по-късно аутопсията й, както и съдебно-медицинските доказателства, доказват, че удавянето й, което първоначално е било смятано за злополука, всъщност е било убийство. Тя е била опоена и след това удавена. Следващата жертва е млад номадски турско-сефарадски евреин Витали Хамик, чието изгоряло тяло е намерено на пътя към курорта Патая, където са отседнали Субрадж и разрастващия се клан. Холандските студенти Хенк Бинатаджа на 29 години и годиницата му Корнелия Хемкер на 25 години са поканени в Тайланд, след като се срещат с Субрадж в Хонг-Конг. Те, както много други, са отровени от него и той след това се грижи за тях, за да може те да му се подчинят в последствие. Докато се възстановяват,
Собрач е посетен от френската приятелка на предишната му жертва, Хаким, момиче на име Шармен Кару, която е дошла да разследва изчезването на приятеля си. Страхувайки се от разкриване, Собрач и индийския му колега бързо извеждат Бинатаджа и Хемкер навън. Телата им са открити удушени и изгорени на 16 декември 1975. Скоро след това, Кару, приятелката, която отшла да търси загубения си приятел, е намерена удавана и облечена в бански костюм, подобен на този на предишната жертва. Въпреки че убийствата на двете жени не са били свързани от разследващите по това време, по-късно те ще спечелят на Собрач прякора убиецът по бикини. Изглежда обаче, че той не винаги е работил сам. Новата му канадска приятелка, Мария Андре Локлор, и индийския съучастник са помогнали на Собрач да изгради смъртоносен вътрешен кръг по време на неговите пътувания. Чарлз Собрач често крал паспортите на жертвите си и ги използвал, за да пътува свободно. Приятелката му Локлер също използвала крадени паспорти, за да се предвижва без никакви притеснения. На 18 декември, денят, в който са идентифицирани телата на Бинтанаджа и Хемкер, Собрач и Локлер влизат в Непал, използвайки паспортите на починалата двойка. Те се запознават с следващите си жертви в Непал между 21 и 22 декември, след което ги убиват. Жертвите са 26-годишния канадец Уорън Кариер и 29-годишната американка Кони Джо Бронзич. След това двойката се връща в Тайланд, използвайки паспортите на последните си жертви, преди телата им да бъдат идентифицирани. След завръщането си в Тайланд, Собрач открил, че тримата му френски спътници са започнали да го подозират в серийни убийства, след като са намерили документи, принадлежащи на предишните му жертви, които той вече е убил. Бившите спътници на Собрач бягат в Париж, след което уведомяват местните власти за своите притеснения. Следващата дестинация на Чарлз Собрач била или Варанаси, или Калкута, където убил израелския учен Авони Джейкъб, за да се здобие с паспорта му. Чарлз Собрач използвал паспорта, за да пътува с приятелката си първо до Сингапур, след това до Индия, а през март 1976 се завърнал в Банкок, въпреки че знал, че властите там го издирват. Членовете на клана били разпитвани от тайландската полиция във връзка с убийствата, но по-късно освободени. Въпреки че изглеждало, че никой не може да го спре, мъж на име Херман Книпенбърг се заклел да намери убиеца по бикини. Книпенбърг, който е холандски дипломат в Банкок, започнал разследването на бруталните убийства на двамата холандски граждани. Предполагаемите жертви на Чарлз Собрач, Корнелия Хемкер и Хенрикус Бинтинаджа. Двамата са холандски туристи с раници, които изчезват и по-късно биват намерени убити и изгорени в Тайланд през 1975-та. Според CNN, Книпенберг научил от приятел в белгийското посолство, че френски търговец на скъпоценни камъни на име Ален Готие има подозрително количество паспорти в апартамента си в Банкок, които принадлежат на изчезнали и убити хора, включително двата холандски паспорта. Той много скоро открива, че Ален Готие всъщност е Чарлз Собрач. Той също така научава, че някои от бившите сътрудници на Собрач са избягали, след като са открили колекцията му от многобройни паспорти. През март 1976-та Книпенберг разбира, че Собрач и приятелката му Локлер планират да се оправят към Европа. Затова той алармира полицията и те претърсват апартамента на Собрач. За съжаление, той използва откраднат паспорт със собствената си снимка, убеждава ги, че е американски гражданин и в крайна сметка бива освободен. На следващата сутрин Собрач и приятелката му Локлер са на полет за Малайзия, използвайки се отново от пръстите на властите в истински змийски стил, откъдето идва и втория прякор на Собрач.
Докато е в бягство, Чарлз Собрач започва да вербува нови сътрудници, уж с надеждата да сформира свой собствен култ в стил Чарлз Менсън. Той продължил старите си трикове да опоява и ограбва туристи, но големият му провал дошъл през юни 76-та, когато се е опитал да опои 60 френски студенти, за да може да ги ограби в Делхи, Индия. Много студенти започнали да страдат от ефектите в фоайето на хотела, а не в стаите си както той е планирал, което води до паника. Собрач скоро бива арестуван. По-късно е осъден не само за опояването на студентите, но и за непредпазливото убийство на Жан-Люк Соломон, когото е отровил само дни преди ареста си в Делхи. Той бива осъден на 12 години затвор, но дори когато е зад решетките за тежки престъпления, той намира начин да манипулира системата. В затвора Тихар в Делхи той подкупва и изнудва охранители и живее в комфорт. През 86-та, малко преди да изтече присъдата му, Собрач осъществява най-скандалното си бягство от затвора. За целта той раздава бомбони, смесени с сънотворни на охраната, и след това бяга от затвора с помощта на още няколко затворници. Само няколко дни по-късно той е заловен отново в Гоа, Индия. Смята се обаче, че истинското бягство никога не е било целта на Собрач. По това време Тайланд настоява за екстрадацията му, за да може да бъде съден по множеството обвинения в убийства, извършени там. Тайланд също така настоява за смъртно наказание. Така, бягството му от индийския затвор гарантира, те ще му бъде добавено допълнително време към съществуващата присъда, която излежава там, което всъщност би било достатъчно време, за да изтече давността на престъпленията му в Тайланд. Удължената присъда на Собрач в Индия приключва през 1997 и той се съвръща в Париж като свободен човек. Неговата слава като сериен убиец скоро го прави милионер. Той продава правата за филма и книгата по своята история за $15 милиона и се радва на времето си в светлината на прожекторите. Очевидно, чувствайки се недосегаем, той по-късно решава да пътува до Непал, където все още е обявен за издирване. През 2003 Собрач отлита за Катманду, Непал, където все още е бил обвинен в убийство. По-късно той нарекал това фатална грешка. За разлика от Тайланд, Непал няма давност за подобни обвинения. Той бил заловен в казино и бързо арестуван. До 2004 година бива осъден за убийството на американка на име Кони Джо Бронзич в Непал през 75-та. Десетилетия по-късно през 2014 той бива признат за виновен и за убийството на канадец на име Уорън Кариер. Престъпление, което също е извършено в Непал през 75-та година. След ареста си той бива осъден на 2 доживотни присъди за убийствата и за известно време изглежда, че ще прекара остатъка от дните си зад решетките. През 2010 той се жени за своята индийско-непалска преводачка Нихита Бисвас в затвора, която е дъщеря на неговия адвокат. Тя е на 20 години и е с 44 години по-млада от него. Един от служителите на затвора казва, че това е легенда, че няма доказателства за техния съюз. Тя обаче казва пред медиите, че погледът и очите му са я хипнотизирали и че френският мочар е направил всичко. През 2017 тя дарява кръв, за да го спаси по време на операция на сърцето. След това, през 21 историята му отново изплува в полезрението на обществеността, благодарение на минисериала на Netflix «Змията», който драматизира убийствата му. Приблизително по същото време се съобщава, че Собрач е станал много креха зад решетките. Шокиращо, през декември 2022 Върховният съд на Непал разпореди освобождаването на Собрач от затвора по хуманитарни съображения, поради напредналата му възраст, както и влошеното му здраве. Тогава, на 78 години, той напуска Непал за последен път, на път за Франция. Сега, на 81 години,
Собрач остава свободен човек във Франция и въпреки отслабеното си състояние е забелязан да разглежда забележителности в Лондон. И до днес все още не е ясно точно колко хора е убил Чарлз Собрач. Въпреки че той е направил различни признания, в един момент е признал за 12 убийства, след което често се е отричал от показанията си. Властите смятат, че най-вероятно е убил около 20 души, но само Собрач знае истинският брой. Въпреки че броят на жертвите му, както и мотивите са неизвестни, едно е ясно. Чарлз Собрач не изпитва разкаяние за престъпленията си. Както веднъж е казал, смятам се за бизнесмен, а не за престъпник. Никога не съм убивал добри хора. И това, мили мои, е всичко, което имам за днес. Една история, която просто ме изуми и нямаше как да не ви я разкажа. Един човек, който е прекарал целия си живот в измама, лъжи и убийства. И в крайна сметка днес е свободен. Кажете ми какво мислите отдолу в коментарите. Благодаря ви, че бяхте отново с мен. Желая ви хубав ден. Усмихвайте се повече, вземайте правилни решения и до скоро. Чао!